Добре. Да, да, да. Доказано. Ако искаш да легнеш, легни. Легни на една страна. Да, аз искам да и дигай. Да. Можеш да го хванеш. Айде да го хвана. Чакай. Добре, легни по коня. Така можеш ли? Добре. Напред, напред, напред. Трябваше с това да хочеш. Абе, усети как си нещо не ми се получава. А така и тазчето малко трябва да влезне. Виж, гай, така заставаме и почваме. Бели рожи, бели рожи, нежни рожи, бели рожи. Усмивка, усмивка. Какво стана, бе? Ще ми правите изненади, а? Е, коректно! Чакай, ви на мене скрита камера ли да правите? Чакай, бе, той ще ви върне обратно ли, бе? На живо. Ще се оправя и така. Вижте сега. Първо едно покрай едно. От, а! Е много смешно, много смешно. Ааа, разбрах какъв е трика. Бей, на паляча ме направихте в това предназначение. Мога да жонглирам с пари. С пари? С пачки. Салфетка върши ли работа? Повече от горната част. Абе, има ли край това нещо, бе? Не. Да я покажеш. Показвам. Ей, гай, гай, оп, гай са, гай, оп, оп. Леле. Тан, тан, таран, тан, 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 тарадан. Едно бързо за автобуса, така изглежда. Ма виж, и така се получава. Страни. Вълна. Ей, това като бик. Така. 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 Прилично да обърка хипопотам. Това се едно съм изпил три дамаджани. Така. Хайде, вдигни си крака, бе, човек! Чакай, бе, чакай! Не, това не е сериозно! Момент, сега ще го вдигне. Как да се включа, бе, то... То е ясно, че искате да ми смиете пола. Не, не си готов. Не, не си готов. Не съм готов. Не е хубаво. Ама ако спреш да мързаш, стане по-бързо. А, чакай, че се видях на екрана. Така ще водиш. Как ще водя интервю? Добре. Давай! Добре, бе. И преди нощта. Аз мога да продължа една презентация. Какво? И съм на катас вече. Браво. Е, така. Седи. Седи, бе! Не, така. Виж как почна да тупти сърцето. Туп, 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 туп. Да спечелиш. Легни! Супер. Седи! Супер. Легни! Е, седи! Е, браво! Скочи! Я, да, аз към теб. Легни! В чин се уволнихте? Млад сержант. Мане, май тъп. Йей! Айде, приде! Ба! Е, той свършва балончина. Младсържан. На... Ама, браво, Мабрико! Той ще справи, той ще го вътре му е. Оле, заболяме корема, бе. Айде сега един стоис. Абе, това ти размества червата. Ами, напротив. Да. След предаването отивам на гастроентеролог. Добре, това кога приключва? Тази рубрика ще спра. Това беше последното предаване на Трио Елегант.